Искаш ли да постигнеш вайрал ефекта за стъклена коса? Остани до края на видеото и ще разбереш как. Днес ще накараме тази коса да заблести като за снимка в Instagram. Със серията за огледален блясък Instalight от Milkshake. Серията снабдява косама с ултрахидратация и ослепителен блясък и всички ще те питат как постигна този ефект. Започваме с уплътняващия шампуан с филър ефект и измиваме косата 2 пъти, за да сме сигурни, че е дълбоко почистена и готова за следващите стъпки. Втора стъпка от терапията е нанасене на течна ламинираща маска за ултраблясък, която нанасяме по краищата и разпенваме добре. Изплакваме косата и ефектът се усеща още докато е мокра. Ламиниращата маска върши чудеса. Остана да добавим от хидратиращия балсам без отмиване и да изсушим косата с сешуар. А ароматът, който има цялата серия, е просто феноменален. Последната стъпка е изправене с инфрачервена преса, за да засилим максимално огледалния ефект. И вуаля! Косата е жизнена, изключително мека и с огледален блясък. Сигурна съм, че и ти искаш такава. Ако е така, вземи феноменалната серия на Milkshake от нашия сайт или ако си от Пловдив, заповядай в нашия салон и магазин, за да изберем продуктите за теб.